следват спортните теми в емисията. България вече има 109 спечелени квоти за европейските игри, които ще са от 12 до 28 юни в столицата на Азербайджан – Баку. Право да участват в игрите, организирани от Европейски олимпийски комитет, имат 16 мъже и 7 жени от борбата. Ще имаме представители при мъжете и жените и в турнира по волейбол. Квоти взеха спортната и художествена гимнастика, фехтовката, канукаякът, спортната стрелба и други спортове. Стана традиция клубове по карате от Северна България да провеждат съвместни тренировки. Този път домакин на проявата беше Шумен в лицето на спортния клуб по карате Киокушин. Десетки каратисти от Северна България се събраха в шуменската зала Плиска за съвместна тренировка. Това се наложи като традиция в последните години, като домакинството е на ротационен принцип. Домакин беше спортния клуб по карате Киокушин Шумен, а дойдоха състезатели от спортния клуб Киокушин Нови пазар и спортния клуб Русе от едноимения град. Всички изказаха своите благодарности към спортния клуб по художествена гимнастика Ритмик, който им предостави чудесни условия в отоплената зала. В тази връзка треньорът на русенци Румен Калинов находчиво каза, че залата на Ритмик за няколко часа става залата на Ритник, визирайки един от техническите приеми в каратето. Заниманието започна според догмите на този спорт с традиционните команди и поклони. То беше водено от сенсей Даниел Димитров, като помагаха и другите наставници. За спарингите съперниците се сменяха и бяха демонстрирани различни техники. Треньорите приканваха да се играе здраво, но и да се внимава да не се получат неприятни контузии. Ивелина Петрова, която беше отново в десетката на най-добрите шуменски спортисти за изминалата година, пак се раздаде в тренировката и на момичетата край нея никак не им беше лесно. С много хъс и майсторство водеха боевете и други двама от великолепната шуменска десятка за 2014 година – Давид Алексанян и Дженер Шукри. Сборът беше насочен предимно към подготовката на юношите и девойките старша възраст, но имаше и представители на мъжете и по-малките възрасти. Бившият заместник кмет на Шумен, сенсей Стоян Обретенов, упражняваше ката, където е един от големите майстори. Натоварването постепенно се увеличаваше и накрая ударите бяха наистина тежки, което предполагаше и много добра игра в защита. Всички участници изразиха задоволството си от шуменското гостоприемство и подчертаха, че съвместната тренировка е била много полезна. Треньорът на спортния клуб Киокушин Шумен Даниел Димитров обясни идеята на този семинар и някои от традициите в този все още непозната за мнозина спорт. Последните няколко години се наложи като традиция да правим такъв подготвителен лагер на клубовете от Северна България, като мероприятието е на ротационен принцип. Миналата година беше в Севлиел, били сме гости в Русе, в Нови пазар, сега отново дойде реда на спортен клуб Киокушин Шумен. Благодарни сме и на клуба по художествена гимнастика Ритмик, че ни създаде добри условия да проведем нашето мероприятие. В момента тук са представители на възрастовите групи кадети и кадетки, юноши и девойки старше, и на част от мъжете на клубовете в Северна България, спортен клуб Русе, град Русе, спортен клуб Киокушин, град Севлиел, спортен клуб Киокушин, град Нови пазар и, разбира се, домакините от спортен клуб Киокушин, град Шумен. Целта е изцяло лагера да премине с спарингова насоченост, ще се работят спарингови техники и спаринги, като състезателите ще бъдат разделени по възрастови групи и по категории и по възможност, а да можем да ги обиграем преди началото на спортния календар на Федерация Българско карате Шин Киокушин. Първото ни състезание е в началото на март, на 8 март. Мъже и жени, юноши и девойки старша възраст ще се проведе в град София на 8 март. Хубавото е, че пред нас имаме във възрастова група примерно дори 44, 5 до 50 и няколко годишни мъже, които са и наистина и силно физически, и в добра форма, дори част от тях попълват днеска в залата. Но точно това поколение, което преминава от юношеството към мъжките и женските гарнитури на националните отбори, ни куца. Причините са чисто обективни. От една страна, примерно, който реши да учи медицина, ще трябва да отиде или в София, или в Варна. Друг реши да стане инженер. Нормално е, просто естествен ход на нещата. Децата искат да получат висше образование и, за съжаление, ги губим по този начин. Вашия спорт прави впечатление с една невероятна, поне за другите, които гледат отвън, дисциплина. Аз виждам как влизате, как се поздравявате, как отдавате почет на тези хора, които са там на портретите. Кои са те, впрочем?
Ами, единия от тях е създателя на стила Киокушинка и Сусай Масута Цуяма, 10-ти дан. Той е една от легендите в бойните изкуства, не само в карате Киокушин. Другия е световният шеф, шефа на Световната федерация и световен шампион 1991 година в абсолютна категория Шихан Кенджи Мидори, който е изключително популярна личност в целия свят, не само в Япония. И той като общественик, не само като ръководител на една от най-силните федерации по бойни изкуства. За първенството по волейбол на регион Добруджа юношите старша възраст на волейболния клуб Кълбо победиха като гости тима на Велики Преслав с 3-1 гейма. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер от екипът ни.